масло си държа в ръцете. Имате точно 5 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, 6. Сега просто трябва да ви покажа и леко ще. Това беше. Това познато ли ви? Това, ако не знаете какво е, това е една от никъдния шоколад, който даже още не знам това. Това е шоколада. Така, бях, в момента съм настила. Даже не съм. Бях отидела за магазина само за едно зърничо, за ебайлони и за един хляб. И само гледам на късата един лапапер. Само един чизкейк. Е така, седи. И е това. В момента много се джунджурка. И не знае колко пари, но както иде. Взех си. И сега с вас ще си го опитам, защото много се радвам. Така. Изглежда много яко. Доста сладичко. Доста кют. Мъченцето е доста сладичко. И си взех само с... Значи, опитвам всички неща, които нали не харесват. Това всичко ги харесва, бе. Но този казва, че е любимия с такова. Изглежда ми повече на Орео, но те казва, че е обикновена бесита. Сега момента ще направя няколко снимки и след това ще се върна. Айде си. И сега. И бум. И долу. И си направих няколко снимки с това без шоколад. Така, зумбам ви и покажам. Ето се мак. На самия шоколад и ще видите. Да. Айде. Ето се мак. Ето се мак. Те да са кри. Окей, ето се мак. Така. Опа, край. Еми хора, нямам стигнали темето, така че едната близка минута ще ви разкажа някои неща. Абонирайте за Блакана, абонирайте за Юлския тук, както и за Никол Яката. Така ни подкрепят тримата много добре. Така че, да. Лава Бера. Ще го питам в другото видео, защото нямаме стигне времето. И да знаете, не ги пускам на всички, защото всеки такова. Ще го пускам малко нататък и може в началото. Така, искам да съберем повече гледания, защото аз се старая. Купувам простоти, така ги наричат. Простоти. Аз ги купувам. Просто гневите се. Харесвам поне 100 лева. Така че, да. Айде, втора част идва сега.